което правите, да го правите, все едно ви няма, а? Кощо е, както ще подавате, бъдете се ренишите с тази. Аз сега си бъде с тази мина. А така. Значи, реката се вилива. Да. А Иванка, ти гледа ли този новия филм Гладиатор? Не, съм гледал. Тос пък, всеки го е гледал. Така е, даже ми съм го чул. Кога излезе? Съвсем наскоро е, тук преди има няма 18 години. Те, ай го гледаме. Ай. А чакай малко, чакай малко. Нов. Да не е някоя романтика. Не знам, не съм го гледал. Добре, тогава ще го много гледам. За да не сме в Даскало. Добре, може ли просто да кажеш, че искаш да избягаме от училище? Не се обяснявай. И деца, заради това, аз повече няма да ходя на Марс. Силве, това пак какво е? Маска за лице! За мен е интересно, аз много добре знам това какво е. Мен друго ме интересува. Това е красавица, какво я взема? 2 лева. А, там от Бадемици в Мейдон е горе, нали? Там е, но още не ги дават тия красници, аз трябва да взема някаква. Матия, чакай, чакай, Шан, не бъде просто е така да тръгнем, ме. Ами как? Ими, как, трябва да имаме план за действие. Добре, планът е следния. Вървим по коридора, слизаме по стълбите. После намираме 50 сотинки, аз ги взимам и след това излезе с Наудаско. О, не, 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 няма как да стане това. Абсурд! Сега ще кажа какво. Значи, плана е следния. Ако вървим по коридора и ако не се съобразим с директора, който винаги в 11.43 след третото кафе отива до туалетна да се изсере, ще ни види и ще ни спипа. И пак ще сме си в класната стая. Добре тогава. Значи, плана е следния. Още като излезем от тук, ще се огледаме за директора. След това вървим по коридора, намираме 50 сотинки, които аз ще взема и вече пак сме извън Даскал. Не, няма как да стане това. Е как тогава? Излизаме от тук. Изчакваме директора. Той подминава. След което изчакваме медицинската сестра да вземе стотинките. Защото тя точно в този момент ще се връща в столовата с баничка и ще ни докладва. Добре, не моля, тръгнем просто по-рано. Не. Няма как да стане. Добре, изчакваме я. Продължаваме надолу в стълбите и излизаме от Даскал. Не. Тъй като закъсняваме, ще се окаже, че директора вече се е срал и ще ни види да се крием, докато изчакваме медицинската сестра. Затова ще трябва в този момент да се качим на следващия етаж. И след това слизаме надолу по стълбите и излизаме от Даскал. Не. Пропускаш нещо много важно. Че докато се качваме нагоре, ще имаме резливка, която не трябва да настъпаме, защото иначе охранник ще ни надуши и ще ни хване. Не, и това не е. След като се качим нагоре, трябва да продължим по същия коридор, защото ако слезем надолу, по стълбите се появила резливка, която не трябва да настъпаме, защото иначе охранник ще ни надуши и ще ни хване. Добре, ще внимаваме и просто ще слезем надолу по стълбите и ще излезем от Таско. Да, ама не. Трябва да бъдем много внимателни, защото директорът тъкмо ще се изпил четвъртото кафе сайна и пак ще бърза да ходи до туалетната. Затова ще трябва да го изчакаме. И после излизаме от Даскало. Не. Защото в този момент медицинската сестра ще се изява баницата с сирени и ще решила да издири манекена. Добър ден, ученици! Търся манекен. Манекен. Защото миналия път той е пробутал фалшив амбулаторен талон. Момче, веднага в моят кабинет. Искам да си поговорим веднага. Това ли е? Да, вече може да слезем надолу и да излезем от Даскал. Стига да не забравиш, че като излезеш навънка, вратата ще заеде и ще трябва да изчакаме зубъра да му се припекае, за да може да излезе пръв и да извикат майстор да оправи. Кой има на тази врата,
Наистина само стана звук. Значи не стига сутринта да ме събуждат, в неделя да идвам, нищо и няма на тази врата. Направо това нормално ли, адекватно ли? Еее, тъпи децата по даска. Ами как? Ами трябва да имаме план за действие, не може просто и ти. Добре, планът е следния. Вървим по коридора, вървим по коридора, слизаме по стовите. После намериме 50 стотинки, аз ги взимам и след това излезе сме от училище. Не, няма как да стане това. Планът е следния. Вървим по коридора. И тъй като часа по градът свърши. Ей, Ване, докато го измислим този план и учебния ден свърши. Да, е, какво ще правим сега? Няма да може да избягаме от час. Много си прост, бе. Ще измисли нов план. Бъй, да, бе, дай да го измисли. Значи мисля. Не, няма да дойде. Аз съм сигурен, че директора, не. Директора, не. Слухаш, че ще чуе. Няма да стане. Ти бе така, бе. Сега сигурно се питате откъде е тая готина прическа. Това е защото снимахме едно видео от сега, де я знам. Гледате ли го вече? Това, което искам да ви кажа обаче, със сигурност ви е харесал епизода, щом сте стигнали до тук. Благодаря ви за което. Абонирайте се, ако още не сте. Натиснете камбанката и очаквайте в събота. Изненада!